мислиме за прошка. Но и на Великден не е важно да отидеш в църквата. Важно е да го носиш душата си. Той е при нас, в сърцата ни. Зависи как му отвориш. Ако с добро му отвориш, той с добро ще отговори. Ако с зло му отвориш, с зло ще отговори. Някога, не някога, да се върнем 50 години назад. Българите вярваха ли в Бог и природа? Някой казва, много феномени бе, много феномени се не. Има природа. Как в другите научни среди има професори, академици, доценти, асистенти. Така и тук. Не съм аз човека, който може да съди. Това знам, че истинският феномен е доказан. Той е такъв. Не мога да подчертая кой е. Има доказателства от природата, от Бога, от хората. Защото когато с един истински феномен се срещнеш, той ти казва минало, настояще и бъдеще, казва ти близки, познати, роднини. Няма нужда от картичко, от етикет, той самия си етикет. То за това е и такъв резонанс в природата. Тя едно е дала, друго е взела. Например, аз мога да кажа за себе си, че това не е толкова дар, а товар, голям, грамаден товар. Да можеш да виждаш, да усещаш, да чувстваш, да казваш, да предупреждаваш. Има ли кой да те чуе? Всеки човек, моето момче, си идва със своята мисия на земята. И казват, ти не си дошъл, за да си отидеш. Ти си дошъл, за да оставиш след себе си. Много хора бяха неразбрани. Един от тях е Тончо Жечев, Радичков. Последните години, 20-летието от 21 век. Какво разбрахме от тези хора ние? Какво разбрахме от Петров, който се измина писател? Какво разбрахме от Ванга, великата пророчица, която никой не може да я замени? Макар че незаменими хора има. И няма. Но тя е незаменима. Компенсациите те са лишени от всичко. Те са по-ниски от рибата и по-тихи от водата. Това е компенсацията. Защото Бог, ако слушаше кучетата, пастърма ще прави. Ти задаваш интересен въпрос, на който би трябвало преди 10 години да си отговориш сам. Но аз ще ти кажа. Това е роман, който е написан с начало и безкрай. Много е важна духовната любов, платоничната, отколкото физичната. Когато се изпразни мъжкия член, както му казват, става пуст и празен. Докато се напълни отново резервуара. Когато е в утробата на майката, плода не може да се прероди. Прераждането става с излизането на плода. Първата глътка въздух, първият плач, тогава се преражда и духа. Колкото е по-лош духа, по-бързо се преражда. Колкото е по-добър, на 100 години веднъж. Всъщност той идва с мисия да поправи нещата, да ги пренастрои. Много е важно всеки един от нас да знае от себе си към себе си. Това е толкова елементарно, а толкова недостижимо. Това е вечното движение, както му казват Пертепо Мовеле. Ти да си видял 2 плюса на едно место или 2 минуса? Много неща са казани от мен и са точни. Винаги били. За което много ми е болно. Че аз съм този носител на информацията. Но нека да бъдем наясно всички. Не е важно кой си, какъв си, какво ще оставиш след себе си, какво ще дадеш. Някои дават благотворителности и пишат повече. Защо? Това е благотворителност. То се прави безшумно, без много приказки. Дава се и толкова от сърце. Хората
Това са толкова странни неща, които аз нямам право да кажа. Защото всеки един човек има своята мъка, болка и има своята нужда, която става в мене вътре, погребана. Той никога не може да изменя кармата. Това е като един пъзъл. Тук нареждаш, тук не става. От тук пак не става. Я дай. Ето стана. Всъщност, кога ще се родиш? Какъв ще се родиш? Кои ще са твоите родители? И да влезеш там, откъде си излязъл. Да има някой до тук да е направил това. Знаеш ли, тук се лъжим, а горе е истината. И вярвата. Знаеш ли, ако помниш, някога на гарите имаше едни електронни апарати и като натиснеш и това се върти, да видиш кога си пристигне този влак, кога тръгва и така. Тук е също така. Ако те оставят всичко вътре, трябваше да стане жестоко. Но те просто измиват и изчистват. Вие сам видяхте снимките ми, вие видяхте изследванията, докоснахте моята едната, втората фонтанела. Всеки ден стават катастрофи, всеки ден не става човек феномен. Аз до сега не съм си изтъквала, на толкова хора съм помагала, на толкова неща съм направила. Не е нужно. Той вижда. Защото трябва да оставиме след себе си. Затова живееме. Да създадеме доброта. А и частичка мърсотийка, която след това за нея ще платиме жестоко, тройно повече. Правилно, ненаказано добро да си видял до сега. Има един много страхотен такъв народа, не само нашия, и всички народи в света са много умни. Но аз ще цитирам от Балканите. Човек без паре, алайно сопаре е човек. Наполеон е казал, че пари, жени и света е негов. Нима всичко се опира до това. Страшно много уважавам учените, особено Дарвин, но единствено не мога да се съгласа с него, че маймуната е станала човек. Напротив, човека стана маймуна.